истината. С друга програма вече пиша асемблер вместо преди пишех в Python скрипта пиша binary кодове инструкции. Сега поне асемблерче с Wasm компилирам асемблера към 6502 инструкции. И тук програмката е малко по-различна. Записва вместо 5.5 записва 50 и после с това тази инструкция ротейтва и шифтва left. И го върти в луп. Тук в асемблето си имаме и лейбъли. И тук оказваме FFC да ресетва и това е ресета без да пишем ръчно адресите, както беше тук. FFC, FFD, пишеш ръчно адреса и така. Без такива неща. Сега в един момент наистина трябва да го захраним процесора. Да, свети всичко. Така, пускаме ресет. Тук има няколко цикъла. Ресетна се. Записа 5.0 и ротейтва. Така, в момента наистина е успешен. Ще видим с ротейта как ще го изцикли и дали ще почне от началото или не. Почна. Добре, супер, тая проста програмка работи.